промяна в начина на заплащане на воинския труд, придобиване условия на труд и подобряване условията на труд и повишаване качеството на подготовка, адаптиране към съвременните потребности на условията за прием и обучение на военнослужащи във висшите военни училища, разширяване на правомощията на командирите за преназначаване на военнослужащите, подобряване на договорния процес и така нататък. Осигуряване на назначаване на 1300 човека за 2018 година и по 800 човека годишно до 2022 година за достигане на числеността на въоръжените сили съгласно план 2020.